Днес ще ви представя най-тъмната и черна клавиатура, която някога съм виждал. Защо ме кефи толкова много и дали и на вас ще ви допадне, предстои да разберем в днешното ревю. Това пред мен е TenKeyless варианта на клавиатурата. Знаете си, по-компактна и без нампада. Този модел е достъпен на пазара в 100% размер за феновете на пълните клавиатури. Това, приятели, е второто поколение на G413 и наследникът идва на малко по-бюджетна цена, но и с по-малко екстри. Например, липса на бонус капачки, както и щипка за смяната им, които бяха включени в комплекта на първата, а и този път кабелът не е плетен. Но хайде да не издребнявам, ами да пристъпваме към анбоксинга. На кутията изпъква отличаващ се син надпис на модела, завършващ с SE. Предполагам, идва от Second Edition. Оглеждайки опаковката за пръв път, попадам на текст за сертифициран въглеродно-неутрален продукт. Похвално, казвам им едно голямо браво и продължавам с разрязването на лепенките. Отварям капака и изваждам самата клавиатура. Бързо махам прозрачния найлон и облицовката, за да се насладя на новата джаджа. Както винаги, пробвам набързо как клика спейсът и правя преглед на книжките. До тук с анбоксинга. Хайде да видим как се представя. Единственото нещо, маркирано в бяло сред този мрак, е еврознакът върху бутона на петицата. Друго нищо не се вижда. Натиснах 5 пъти и ти да видиш. Днес ми върви. Освен сега да я да пусна едно тото с тях. След това продължих да помпя петицата целия ден. Не за друго, ами за да се уверя, че бутона не забива. Шегата на страна. Дайте да огледаме по-обстойно външният вид на тази клавиатура. Дизайнът е тъмен. Толкова тъмен, че не можеш да различиш бутоните един от друг преди да се включи подсветката. Единствено на горния ред изпъкват отпечатаните функции за FN комбинация. Плюс еврото, разбира се. Иначе, клавиатурата е механична и е маркирана с логото на бранда в горния десен ъгъл. Бялата LED подсветка има 3 нива на яркост и 4 светлинни ефекта, но аз предпочитам да си я използвам в нормален режим. Подчертавам, свети само в бял. Няма цветове или RGB. За мен лично това не е проблем, пък и без това бялата светлина й придава малко по-луксозен вид. Дали защото ми напомня на Apple или защото не съм чак толкова особен фен на Rainbow изпълненията, не знам. Тъй като дизайнът е консервативен, може да се използва не само за гейминг, но и за работа в офис. Тя не привлича особено внимание, няма натрапчиви елементи и пасва във всякакъв дизайн на сетъп, както и декорация на работното място. В тази механична клавиатура, клавишите са точно 84 на брой и са със сменяеми капачки. Тежестта ѝ е 650 грама. От към размери на дължина е 127 мм, на широчина 355, а на височина е 36 мм. Кабелът е със стандартен USB Type-A на крайник и е с дължина от 1,8 метра. Нямаме безжична поддръжка, имайте го предвид, но пък кабелът е достатъчно дълъг и би трябвало да стигне. Нужната сила на натиск върху бутона за отчитане на команда е 50 грама с ход от 4 мм. Няма нужда от инсталации, просто плъгвате и готово. Иначе си има програма за Windows, където може да си донастройвате някакви неща. Сглобката е стабилна, без никакво пукане или скърцане при употреба. Горният панел е изграден от тъмна, нисковъглеродна, алуминиево-магнезиева сплав, която и придава усещане за надежност и здравина. Интересен факт е, че същият този материал се използва и в самолетостроенето. Корпусът има лек наклон и може да бъде повдигнат допълнително от гумираните кръчета. Свичовете са тактилни и кафяви на цвят. Те ни дават доста добро усещане при натиск с моментална регистрация на командата. Раздрусах клавиатурата из основи, за да се уверя, че няма никакъв луфт между бутоните и трябва да ви кажа, че си стои доста стабилно. Капачките, както вече споменах, се вадят и са сменяеми.
Изработени са от най-издръжливия материал на пазара в момента – PBT, и са с двойна отливка. Това ги прави супер устойчиви, та дори да пишете романи на тях, буквите няма да се изтъркат лесно. Както винаги, ще направим и саундчек на клавишите. Не бих ги определил като много шумни, но така или иначе тактилните свичове са някъде в средата от към звук. По едно време нещо се загледах в снимката на кутията, после погледнах клавиатурата, после пак снимката и... Не знам дали забелязахте, но хайде ще ви кажа, за да не си играем на открите 10 разлики. Ентерът и наклонената черта са различни. Явно някъде по пътя кутията и клавиатурата са изгубили синхрон между американския и европейския вариант. Ако случайно в някой магазин гледате тази кутия, може да си кажете: а не, сори, искам си големия ентер и да не я вземете заради това. За мен лично не е кой знае какво, но за някои хора точно тази разлика може да е от голямо значение. Предпочитам големия ентер бутон, който се нацелва по-лесно с котрето и с който съм свикнал. Имаме и Six Keys Rollover с анти-гостинг, което си е просто задължително в игра. А като споменах игра, нека я тестваме на това, за което е предназначена, а именно гейминг. Ако си падате по по-дългите серийки от комбота, с които да източите максимално хелта на врага, анти-гостинга ни гарантира, че командите ще се регистрират безпроблемно. Това я прави просто перфектна за FPS игри. Този Logitech няма да те предаде в напрегнатите левели. Дори и да си новак, който безцелно штрака на късмет, може да успееш да скъсаш нервите на противника. Аз лично харесвам тихи и ниски мембранни клавиатури, но да ви кажа честно, бързо свикнах с тази. Усещането на разстоянието между клавишите също ми допадна, а и забелязвам, че не събира отпечатъци като работната ми клавиатура. Единственото нещо като чили е, че бутоните ми идват една идея по-високи, отколкото съм свикнал. Стигаме и до цената. Тази клавиатура в момента е около 139 лева, но може да намерите на промо цена от 119 лева в Ozon.bg. Кодът Clash9 няма да ви даде допълнителна отстъпка, но ще бъде зачетен и така помагате. Има я и в 100% вариант на промоционална цена от 139 лева пак в Ozon. За заключение мога да кажа, че като най-бюджетна механична клавиатура в менюто от техника на Logitech, съм доста доволен. Дизайнът си е функционален и освен премиум вида, създава усещане за доста стабилна сглобка. Сигурен съм, че ще устои на цялата ви ярост, когато аверите ви щедро раздават хедшоти по ваш адрес. Както се сещате, предпочитане е за гейминг, но си пасва идеално и в по-формална офис обстановка. Стига колегите да не ви се дразнат на малко по-шумното механично штракане. Така, скъпи приятели, стигаме до любимата ми субективна рубрика «Три хубави на три лоши черти» за продукта, който разглеждаме. И естествено, както винаги, започваме с положителните. На първо място. Шлайфоно-черната алуминиева повърхност е доста год и предава така по-изтънчен вид. На второ място. Като сертифициран въглеродно-неутрален продукт, супер много се изкефих, че от Logitech правят крачка напред към екологичната техника. И на трето, тактилните свичове с PBT капачки са топ ниво. Има обаче някои негативи, които леко ме подразниха, но искам да си ги споделя. На първо място, искаше ми се кабелът да е сменяем и плетен, както ни предлагат някои по-бюджетни марки. На второ място, специално за геймерите, тази клавиатура може да се стори малко скучна и консервативна на външен вид. На трето място, едва ли може да се сложи като голям недостатък, но много хора си търсят RGB-то, особено когато говорим за гейминг периферия. Бялото може да не е по вкуса на всеки. И така, скъпи приятели, стигаме до края на това ревю. Споделете ми в коментарите, ако вече притежавате тази периферия, какви са ви впечатленията. Надявам се това ревю да ви е харесало и най-вече да съм ви помогнал. Ако е така, оставете по един палец нагоре. А ако ли не, другия бутон до него. Може да се абонирате супер лесно за Tech канала, ето тук горе,
ако ви се гледа някой от предишните ревюта, ето го тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!